Благодаря победи Славия като гост с 2 на 0 в първия кръг от новото първенство. В специално интервю за клубната телевизия разговаряме с един от голмайсторите, Давид Каядо. Каядо, първо впечатленията ти от матча. Уж примеру ще те увижд в фазер ума радиография на жого. Penso que a primeira parte foi 50-50, apesar de termos as melhores ocasiões de gol, foi um jogo disputado por ambas as equipas. Първото полувреме имахме по-големи възможности, макар че като игра 50-50% беше първото полувреме. На segunda parte, penso que entramos mais fortes, fomos uma equipa mais consistente, mais equipa e conseguimos alcançar aquilo que nós queríamos, que era a vitória aqui em casa deles. Второто полувреме оправихме, коригирахме някои неща и бяхме по-добрия отбор категорично. България стартира с победа на новият шампионат, както казахме. Предстоят много матчове, личните ти амбиции за предстоящото първенство. Оберо ентруком я присъбил. As nossas амбиции passam por pensar jogo a jogo. Нашите амбиции са такива, че ние мислим матч за матч. Como toda a gente vê na bancada. Всичките днеска, които бяха на трибуните, видяха. Somos uma equipa muito forte, somos uma equipa muito consistente. Ao nível da Bulgária, penso que é difícil ver uma equipa tão consistente como a nossa. Един отбор, който беше много солиден, много здрав, както в нападение, средата на терена и защита. И vamos continuar a trabalhar da mesma forma para conseguirmos, para pensarmos jogo a jogo e penso que assim vamos ter sucesso. И ще работим по същия начин, за да задоволим големия интерес, който имат нашите привърженици. Каква беше психологическата роля на тази победа предвид тежката загуба от Абоел преди няколко дни? Коме, какво е ищата парт психологика, ищата витория, репарандо ком отра, отро жоу ке пердемош ин каза 4-1? Nós somos uma equipa que trabalhamos sempre da mesma forma, independentemente de perdermos, de ganharmos, somos uma equipa que trabalha sempre da mesma forma. Ние сме един отбор, който работи винаги по един и същи начин, винаги здраво, максимално и смятам, че не е ефектирал с нищо предния матч. Gostaríamos de ganhar todos os jogos, não é possível, mas vamos continuar a trabalhar, como sempre, para tentar alcançar. Искани са да спечелим всички матчове, да можем да достигнем възможно най-напред. И последно, утре отборът лети за Израел, очакванията ти от реванша с Апоел. E como é que vai ser o jogo contra a Apoel? Amanhã a gente vai viajar para... Sim, vai ser um jogo complicado. Sabemos que temos uma diferença muito grande de golos. No entanto, penso que o melhor é entrar no jogo sem pressão, tentar desfrutar do jogo e, quem sabe, alcançar uma surpresa lá. Ще играем без напрежение. Разликата е много голяма. Не си правим никакви иллюзии, но ще играем нашия футбол и ще дадем всичко възможно за да защитим името на Бероя. Благодарим ти. Merci. Obrigado.